Една по-различна салата, която е идеален вариант за бърза, лесна и вкусна вечеря. Хайде да си я направим заедно! Сваряваме си 500 грама паста според указанията на опаковката. Към нея добавяме една консерва царевица, една консерва червен боб, и една консерва риба тон на късчета. Нарязваме си няколко листа маруля, които ще добавят свежест на нашата салата. Разбъркваме хубаво и овкусяваме по наш вкус. Сол, зехтин, лимонов сок. Може да добавите и нещо друго според вашия вкус. И сме готови да се насладим на тази свежа и вкусна салата. За още такива бързи и лесни рецепти ни последвайте. Delicious Vibes!